Здравейте! Елате с мен на разкрасителни процедури. Да видим къде отива. Ето, вече съм пред салона на Лора, където тя ще се погрижи за мен. Тук има, както виждате, много процедури. Ето и Лорчето. Здравейте! Заповядайте! Ето и удобната кушетка. Тук прибираме бижутата. Моите процедури при Лора приключиха. Лицето ми, кожата сияйна. Ето я и нея до мен. Процедурата, която ми направи на лицето, беше с машини против стареене. Вижте колко е хубава. Блади са ми веждите, миглите също. Моля, допълнително го сложихме. Но мисля, че се получи страхотно. Почистването с машините на черните точки изобщо не боли. Не си мислете, че си тръгвате червени. Ето ме точно след процедурата. Никакви зачервявания по лицето. Просто супер. Направи ми масаж на скалпа, раменете, шията. Може би следващия път ще пробвам и на цяло тяло. Салонът е много хубав. Заповядайте, няма да съжалявате. Лора сътворява чудеса.